През есента на 1912 година Балканската война отшумява, а съюзниците завземат повечето европейски части на Османската империя. Само че Сърбия, Гърция и България не могат да разделят новите владения. През следващата година започва Междусъюзническата война. Българските части трябва да покриват широк фронт, който се простира от Егейско море до Куманово. Войските ни водят тежки сражения срещу многократно превишаващия по численост гръцки части, които се стремят към Дойран, за да се съединят със сръбската армия. 6 гръцки дивизии с общо 42 000 души, командвани лично от генерал Константинос I, атакуват Дойран. Срещу тях са 3000 войници и офицери от 32-и и 42-и български полкове. Изходът на битката изглежда предрешен. Но такива мигове раждат и своите герои, които записват имената си с златни букви в историята. Като командващия българските части, полковник Константин Каварналиев. Той е роден в град Шумен през 1866 година. Завършва военното училище в София и през 1885 по време на сръбско-българската война. Едва 19-годишния юнкер се бие при Сливница, Цариброд и Пирот. Заради проявения героизъм е произведен в офицерски чин подпоручик. По-късно Каварналиев се специализира в генерал-щабна академия в Италия. По време на Балканската война е началник щаб на 4-та пехотна Преславска дивизия, а при започването на Междусъюзническата е назначен за командир на 3-та бригада на 3-та пехотна Балканска дивизия, която се сражава при Селиулу, Петра и Чаталджа. Сраженията край Дойран започват на 18 юни 1913. Полковник Каварналиев удържа позицията в очакване на подкрепление, но такова не идва. В този момент българските войски водят тежки сражения на много места. Резерви просто няма. На 23 юни полковникът лично повежда войниците си в контратака. И успява не само да удържи позицията, но след поражението при Дойран, гръцката армия се отказва от плановете си да продължи настъплението. Полковник Каварналиев е ранен в крака и раната се оказва смъртоносна. Константин Каварналиев е произведен посмъртно в чин генерал-майор. Не ще умрат героите ни смели, за бащен кът положили живот, докъдето има български предели, докъдето живее български народ. Всичко за България, Бог да ги прости. Амин. През 1916 година в чест на Константин Каварналиев от 9-та плевенска дивизия е издигнат 7 метров паметник на мястото, където е погребан полковникът. Паметникът е открит с почувствена реч от полковник Борис Дрангов. Слово произнася и писателят Антон Старшимиров. В присъствието на войскови части от 9-та плевенска пехотна дивизия е извършена панахида от полковите свещеници. Монументът е бил взривен през 1966 година по време на акцията по унищожаване на всички български военни паметници в Македония, като отломките му били разхвърляни в района. Парчета бетон, късове памет. Взривен, но незабравен, защото може и да бъде взривена паметта за падналите във войните за национално обединение на България. Такива бронебойни патрони няма открити. Няма открити. Този човек, цената на живота си и цената на живота на голяма част от своите войници, защитава град Дойран през 1913 година, когато 4 гръцки дивизии настъпват срещу двата полка, командвани от полковник Каварналиев. Трите дни, в които той успява да задържи дойранската позиция, позволяват населението на Дойран да се изтегли, заедно с останалата част от българската войска, за да не бъде избита и пленена. Днес сме тук, за да дадем почет на един от най-великите герои, отдали живота си за свободата на България, полковник Константин Каварналиев. И аз съм щастлив, че толкова много хора са тук, млади и стари, които сме се събрали, за да го почетем. Мислите ли, че паметта за нашите герои тук в Македония може да бъде забравена?
Не, в никакъв случай. Наш дълг е да пазим, да тачим и да съхраняваме паметта за героите, които са дали живота си за родината, за Македония, за България. Така че ние не трябва никога да ги забравяме, напротив. Трябва да популяризираме все повече тяхното дело, техния героизъм и сред младите поколения да знаят те на кого дължат своята свобода. Именно тук, на това място, е много видимо и много ясно за какво са се били и за какво са воювали българските войски по времето на войните за национално обединение в началото на миналия век. И по ирония на съдбата, преди малко посланика обърна внимание, днес Европейския съюз е подложен на силни сътресения. Много силни. И именно държавата, която го напусна, всъщност нейните военни гробища са недалеч от тук, на 20 км от тук. Така че такива места говорят много. Това, което ни казват, е, че крайно време да заявим ясно и гласно правата на българските, нашите братя българи в Република Македония. Да заявим ясно и гласно и от позицията си в Европейският парламент и навсякъде другаде, където имаме възможност, че ще продължим защитата на техните права и законни интереси. Няма никакво съмнение, непоставянето, невъзстановяването на този военен паметник е варварство. Няма никакво съмнение, отказът да бъде възстановен един военен паметник е нарушение на конвенции, международни договори. Няма никакво обяснение и няма никакво оправдание. Обяснението е простичко. Все още влиянието в Скопие, белградското влияние в Скопие е достатъчно силно, че да пречи на тези процеси. Но то не може да продължи вечно и няма да продължи вечно, уверявам ви в това. На ломното место се намираме сега, заслужува пълно внимание от следните причини. Той е воин, борец на бойното поле, кой не се щеди ни младост, ни живот. Чекори напред само, понеже има едно изречение в Македония. Българският войник не е възпитан на думата крагом, само напред. А македонците дадават още и това напред и пет на нощ. Тази година, за поредна година, сме на гробът на полковника Варналиев. Първо, защото сме задължени като хора, които твърдат, че уважават националната памет, да отбележим тази годишнина. И второ, защото тук на това място, на което сме застанали, е събрана много историческа поука. Полковника Варналиев и войниците, които загиват с него, водат битка за национално обединение. Водат една героична, една достойна борба за това да може всички българи да живеем в една държава, в едно обединено отечество. За съжаление, историческите превратности са такива, че все още има граница, която разделя българи от българи в България и в Македония. Ещо няма никаква болка, жаливост, дишкам. Ако добър човек любец Бог, прости му всекое согрешение направено от това събитие е в организация на Български културен клуб Скопие със съдействието на Министерството на отбраната на Република България и Посолството на Република България в Скопие. Както виждаме, тази година има една приятна изненада. В организация на Български културен клуб се сложи една паметна плоча в чест на голямия български герой. Българският културен клуб Скопие почти 8 години от самото формиране на организацията присъства на панихидите в чест на полковник Варналиев, организирано, въпреки това, че и предишните години сме идвали, но како самостоятелни лица. Тази година подготвихме една изненада за всички, държахме я нормално в тайност. Една възпоменателна плоча в чест на героизма на полковник Каварналиев, след като властите в Македония не позволяват
поредната година да построим или да възобновим стария му паметник. Героичното дело на полковника и неговите войници, загинали на това място, заслужава си това нещо да бъде отбелезано с нещо официално. Недопустимо е този паметник да не бъде възстановен. Няма никаква причина да не бъде изграден наново този паметник. Пречките, които се създават от страна на местните власти, са изключително варварски, изключително непощедни. Нарушават се международни конвенции, правата за военните паметници, правата за въпроси, третиращи военните паметници, военните гробища. А това, което прави белградската администрация в Скопие, пречи на Република Македония. И ние го казваме ясно. Ние твърдим, че между нашите две държави стои само Белград. А хората са ни същи. Говорят един и същи език, почитат ни същи празници, имат ни същи герои. Простичък факт е, че много голяма част от офицерите, от войниците, които участват в големите национални борби 12-та година, 13-та година, 15-та година, 18-та година, 41-та, 45-та, произход от Македония. Те са родени в градове като Охрид, като Скопие, като Ресен и така нататък. Достойни българи, родени в Македония. Предполагам, че всички сте запознати, че България повече от 10 години изисква разрешение за поставянето и възстановяването на този паметник. И поставянето на тази плоча е знак на револт на българите от Македония за това нехуман жест на македонските власти, които не спазват международните договори, с които Македония е обвързана да даде правото на всяка една държава, включително и на Република България, да възстанови българските военни паметници. Този жест по някакъв начин българите от Македония в лицето на Български културен клуб Скопие отстрамиха Република Македония със своя хуманен жест, но същевременно показва, че българите от Македония не забравят историята си, припомнят за славното си минало и на основата на това минало ние със сигурност ще изградим и светло бъдеще. А мислите ли, че нещо лошо може да се случи с тази плоча, да бъде взривена? Не вярвам, че би си допуснали такова нещо, но ние сме подготвени, ако все пак дойде до такава глупост, ние ще направим още по-голема плоча или просто ще направим паметник от друг вид, който да не е като оригиналния. Мислите ли, че скоро ще дойде времето, когато ние ще можем, българската държава ще може да сложи официално паметник на полковника Варналиев? Очигледно е, че ще трябва да изчакаме демократизация на това общество тук в Македония, защото това е основното, което и липсва на Македония. Демократията, за съжаление, все още не е дошла в Република Македония. Това, което се случва тук, знаят го всички, е просто диктатура, наложена от един център. Дали са това леви или десни, няма значение. Важното е, че центъра на всичко, което се случва тук, е Белград. Тук се казаха основните неща.
за поредната, може би вече над 10 години, панихида в памет на този безпримерен герой. Но по македонската земя има много герои, български генерали, офицери, чието гробове все още са неопяти и костите им лежат някъде в шубраците. Инициативата на Българския културен клуб за поставяне на тази паметна плоча е прекрасна. Аз смятам, че тази плоча е жалон на българщината и бих се радвал и на другите места, където лежат костите на нашите герои, да поставим такива плочи. И вярвам, че Българския културен клуб Скопие, носителят на новото възраждане на българщината в Македония, ще направи и това и много други неща. Прекрасните думи в чест на нашия герой. За днес за нас е голяма чест да бъдем тук и да отдадем почет на един от героите, които са дали живота си за България, полковник Каварналиев. Ние не забравяме, ние помним своите герои. Ние водим тук нашите деца, ние водим всички наши приятели, защото историята е тази, която ни крепи и която ни дава увереност за бъдещето. Полковник Каварналиев е един изключителен герой, който наистина е проявил голяма храброст, подвиг и оставил своите кости тук, които да в момента ни напомнят за това героично минало. Ние сме длъжни да пазим не само спомена за нашите герои, но искаме да увековечим тяхното дело, за да остане то в историята и ние да бъдем заедно в бъдещето. Като народ да отдадем чест на нашата армия, която никога не е предала своя народ, която е гарант за нашето бъдеще. Искаме да възпитаме нашите деца в уважение и да тачат своите герои, защото в Европа ситуацията е такава, че ние трябва да сме заедно. Ние трябва заедно да тачим нашата история и с нашите македонски приятели да отбелязваме заедно общата ни история, която ще ни даде основа и на която ще стъпим и ще влезем заедно в Европа като едини, като приятели, които градят своето бъдеще. На фона на събитията в Европейския съюз тези дни, на фона на това, че тези, които са воювали срещу полковника Каварналиев, решиха за пореден път да наложат своята воля върху останалите европейски граждани, ние трябва да си извадим простичките поуки. Те са, че надписът, девизът на нашето народно събрание, макар и взет от Белгия, е много верен. Съединението прави силата. Имало е времена, в които девизът е бил сменен. Силата прави съединението. Така или иначе, за да бъдем по-силни, трябва да бъдем единни. Всички българи, където и да се намират, а най-вече тези, които се намират днес тук, в Република Македония. Мислите ли, че предстоят едни по-добри времена за отношенията между България и Македония, включително и опазването на тези паметници български в Македония, българските гробове в Македония? Аз съм оптимист. Мисля, че диалога и откровенните отношения, които имаме в момента,
са основание да считаме, че скоро всички тези недоразумения ще бъдат преодоляни. Мога да цитирам министра на външните работи Даниел Митов, който вчера в парламента заяви, че Република Македония като кандидат за членство в Европейския съюз трябва да разбере, че не може да строи своя идентитет за ущърб на българската култура и история. И смятам, че точно това е гаранцията, да се уважаваме взаимно и да честваме заедно общата ни история. Тоест, вие сте оптимист, че филиите и фобиите на Балканите и стереотипите от миналото могат да бъдат забравени и ние вървим към едни по-добри отворени Балкани. Мисля, че времето го налага това, тъй като виждаме, че в момента Европа има много турбулентни процеси, много тежки времена, много кризисни ситуации. Единствен начин да ги преодолеем и да гарантираме свободен и хубав живот за нашите деца е да се обединим, да бъдем заедно в основата на нашата обща история, да се обединим и да влизаме заедно в Европа и с Македония, и с другите страни, които са на Западните Балкани. Република Македония и Република България в един момент заедно ще честват общото историческо минало и вярвам в много близко бъдеще, тук, а и на други места, заедно с гражданите на Република Македония и България, ще отчетаме славното си минало. Няма да говоря повече. Вечна слава на героите, вечна памет на полковника Варналиев и още веднъж благодарност на инициаторите и реализаторите на това патриотично дело. Уважаеми съмишленици, дълбок поклон и вечна памет и на полковника Варналиев, и на всички хиляди знайни и незнайни българи, загинали по бойните полета на войните за национално обединение. Прочие, огромната част от тях родени и израсли в Македония. Бойци от българската армия, достойни офицери, храбри генерали, до един родени в земите, които днес се наричат Република Македония, служили храбро, достойно, честно, безкорисно, под тези знамена отзад, клели се в вярност пред Отечеството и загинали с идеала за обединение на една единствена родина, едно единствено Отечество. Още веднъж дълбок поклон и вечна памет. Да живее Македония, да живее България. България на всичко!